Здравейте! Пак сме в Гърция. Пак сме в Гърция. Спрели сме тук на една почивка, защото още не сме стигнали до точката, към която пътуваме. Да. Този път сме пълна група, защото много са слушали момчетата, изучили са се тази година и е време и те да дойдат на море. Захванали сме обаче в друга посока. Този път ще проучваме плажовете. От другата страна на От другата страна на българската. не Българо-гръцката Аспровалта не, а от другата страна, където обикновено пловдивчани ходят, защото им е по-близко. През Маказа. През Маказа. Обаче ние не минаваме през Маказа, минахме си през Кулата на отиване. И първата спирка ще видим плаж Мегана. И като ни се откри моренцето, пак тук е някаква планина, пак едно катерене. Това е, сега в момента е кавала там, което снимаш. Да. Нямаше време да им кажа да изчакат малко да проверим каква е водата. Била супер. Стъпихме на плажа Мангана Бич. А то е плитко. Тук е, гледай, докъде отива. А то вървиш. Ай, там са чак хората. Да, в началото е плитко. Значи два бич бара са тук. Един е Кукуци, другия е Гола бич бар. И между тях има такава свободна зона и тук има и волейболни мрежи. Провиснали такива, ама са супер, особено за деца. Не е някакво фрашко, но нормално за сезона по това време. Заведенията обаче си работят, подготвени са. Всичките сте супер белички и след една седмица вече вие сте супер черни. Ти ли си супер беличък, дето прекара едно известно време на терасата? Не си беличък ти. Гледай, ти вече с... Ето и педикюра ми за плажа е готов, а моя личен педикюрист е на вашите екрани. Таз хавлия, ела да си я вземеш. Чудесно. Аз вече съм готова за лятото. Само един канаколит. А Иван трябва да даде един канаколит да ги залепи или с силикон? Той работи много с силикон. И сме седнали в Мангана, селцето, което на една уличка има 4 заведения. Един е като рибен ресторант, обаче там започна да гори един стълб, едно гнездо с събрани съчки с едно и почна да гори. И ние решихме малко по-далече да седнем, обаче сега дойдоха сервитьорите да ни информират, че понеже може би ще се опитват да го гасят. Ние сме в таверна. И ще спрат тока и тук. Статис. Ние сме в таверна Статис и супер симпатичен, обичайен семейен бизнес. С дечицата дойдоха да ни сервират. Дечицата отсервират колкото нашите са големи. И айде, дойде и мръвката. Иван вика, ти пак ще седи да снимаш, защото първата вечер обикновено не я снимаме. Не стигаме да я снимаме, ама... Много сме гладни за това. Много гладни, ама почваме, заемаме се. Минахме на романтичен молд. Ето, раздадоха ни. Са подготвени хората. Имат си лампи. Просто от нищо нещо стават пожарите. Събраха се набързо някакви хора да обсъдят план на действие. Може би извикаха и пожарна, обаче тук е по-маничко селище. Малко да... По-голяма баболечка. До тебе. Чакай. Чакай, избег. Някаква голяма баболечка падна. Лайф. И има много бездомни кучета тук. Обаче наистина са кротки и седят до масата, чака да им дадеш нещо, ако ти изпадне нещо. Да, си има с такива мисли. Да, си. И предлагат ни още осветление. Ма ние сме много осветени. Опустошението не е пълно, защото се пресилихме с поръчката. Не, това беше преценен риск. Преценен риск, защото си имаме хладил. 3 порции, ако ни останат. За канала.
усмивка за канала. Да, тук има някакъв трик с търкане на шишето. От сервитьора го видяхме и така отпращаме тези приятели да продължат на други маси да досаждат и те после пак се връщат. Но да, поетия риск е, че поръчахме 3 порции с шишчета, те са по 4 шишчета в порция и не бяха много. Цените на шишчетата, порцията, без гарнитури и такива работи допълнителни, са по 6,50 евро. Салатата селската е 7, дзадзикито 4, картофите не знам. И да, водички, хлебче донесоха. Ще видим колко ще е тотал сметката, обаче много народни цени и много семейно отношение. Много сладко. От супермаркета си взехме много готини кейси. Озрели, набро, така и тук винаги ми текат само като се сетя. Ние само си ядем за десерт. За десерт може да се капне. И ще си взимаме къщичката и ще отидем да си напълним вода до някакво параклище, до плажа и после ще паркираме някъде да пренощуваме. Хайде, стартираме деня. Малко... Оу! Че му плаши. Малко късничко. 9:30. Обаче, закуската е изядена. Кафетата са пуснати, изпити. Тук никой сийки не чакат и ни гледат. Чудесни. И тук гледайте какво се случва. Падалчето се надува. И имаме изкарана цялото снаражение, оборудване на плажа. Момчетата са се погрижали за това. Ето го един войн. Той ще кара падал. Иска да ме вози на дълбокото. Аз не знам дали още искам. Трябва да мине малко време след яденето, за да се ходи във водата. Така че ще изчакате. И така, започваме го от някъде. Волейболната топка взехте ли? Изкарайте от багажника да ми я приготвя, тук ще я донеса. Морето вчера беше с вълни, сега е спокойничко. Леки вълни. Като западал и после, като излязат вълните, като за безпадал. Ето там идилично разположени чадърчета и столчетата. На пътуването ни до Пелопонес видяхме, благодарение на Роси, нашите приятели, видяхме тия чадъри, които ги търсим от миналата година. Мало и Енсонс. И гледам, че всички гърци са с тях. Искахме да си вземем такива, защото изглеждат доста стабилни. И като защита и като качество да не се късат. И си ги купихме. Така че сега сме силно защитени. То е супер плитко. То си е за влизане. Коктейлът ти тук ли е? Той си те е изчакал. Издигнате на пиедестал. Да. Останалата група до напомпва падала и идва. Който аз се карам първи, защото победих Юляна Камата. Взели сме и волейболна топка. Ето го. Плажа си е супер плаж. Айде, изфукай се, Айване, с новите чадърчета, новите столчета. Его, той си плажува. Стартира. Нисък старт. За водата обаче... Те вече са стартирали. Да. Тези вече са в водата, обаче ето е плажната идилийка. Много приятно плащ. Uh-huh. Ние пак с нашия като Ние... се изнесеме. Да. Ние много подготвени. Абе, подготвени. Аз, понеже си излях моето кафенце на гърба, бях го сложила чантата, ма се върнах за шапка на Кико да търся и мисля да тук да посетя бара и да видя как правят Фредо еспресото тук. Айде, открихме сезона на Фредо еспресото. За ценоразписа, който го интересува. Кафенце с водичка,
на Кукуци Бич Бар 4,50 през юни. На здраве. Къде са ни пловците? А, там са. Дико, мама и тати вкъщи си играят волейбол. Време за четене. Юли, какво четеш ти? Аз се даже къща. Кико, ти какво четеш? Приключенията на барон Мюнхгаузен. Айде, приятно четене. Читателския клуб е тук. А, ей, там е бушчето. Където се извисява. Вижте какви интересни мидички си намерих. Значи, ето, тази е свързана. Иначе е така. Ние снимаш тези медички, снимай мен. Много яко. Ти да снимаш повече. Това ми напомня на ногти на Гео Дивърс, едновремешната бегачка. Ето. Това е всъщност за маникюра ми. Само, че те, ако с такава дължина не остават толкова прави. Те се извиват. Ето. Ужасен жълт нокът. Тези са по-красиви. Айде, след плажа. Седнали сме тук. Какво казваш, Петя? Сега загледах дърветата на снимката и там ги виждам. Много, много готино, между другото, тук. Къде се намираме? Миродато. Миродато. Ние правим класация за най-хубав калмар. Този още не сме го пробвали. За момента добре изглежда. Хапнахме едно от октопод, че не си взимайте от тук. Дават много яка разядка с хлебче. Общо взето яденето ние като всеки път. Ще кажем после като приключиме. Дойде и едно лавракче. Лавраки. Да. Ми изглеждащо. Да, даже Юли му се дояде, който по принцип има непоносимост към риба. Тук в нашето семейство всеки си има някакви отклонения. Единият е към полените, другия е към яйцата, третия е към Интересно е. рибите. Твоите какви са? Аз съм към яйцата. Не са психични. Не са психичните ми. Тия ги изключих сега. Говорим за алергии. Айде да атакуваме. Калмарчето е много добро. Разфасовам. Калмарчето е много добро. Да. Но октоподчето даже не го снимахме. Не заслужиш. На плажа Миродато, това е обстановката. В 8:30 вечерта спортуват яко хората, ракети, мрежи. Готино е. А това е Амос Бич Бар. Ние се чудим сега къде да нощуваме. Гледаме и там си има едно кемперче. Тук зад бич баровете всъщност са няколко заведения. Ние бяхме на Горгоната, рибното. Не мога да кажа, че съм възхитена.
А тук Да беше ужасен. октопода нямаше мазно, имаше кисело. Аз обичам, на останалите не им хареса. Беше скромно количество. Калмара беше добър, лаврака беше добър. На тях им взех пълни чушки. Сметката 62 евро. Като за рибен ресторант. Очаквано. Ето тук. На люките. Има люки. Бебето. Ето го. Музиката си думко още. Много шезлонги. То понеже е широка плажната ивица. Има и спасителна вишка. Копирайт на YouTube. Зачервили сме. Ти погледни колко реда. Ти ако си... Едно не сме в Гърция, ние къде дойдохме. Много е различно. Сега се сети плажа на Афитос на ръкавите, където е 1,37 см от водата. Значи на първия ръкав просто е по-тясна плажната ивица. Няма какво. Тук е гигантско. Просто се доближава до Валенсия плажа по размер. Валенсия е още 2 пъти по толкова, нали, да вървиш. Я да видим сега. Тук ми се струва, че също е плитка предната част. Валенсия плажа беше оранжев пясък. И там има още един бич бар. Тук, щом има толкова много шезлонги, сигурно лятото се напълва. Като влезе по дълбокия сезон. Тук ми изглежда, че пак е така като на Мангана, че е плитичко напред. Сега, например, в 8:30 вечерта в 8:30 вечерта, така като подухва ветрец, изисква си жилетка. Иване, погледни, там е свободна зона според мен, това цялото. Да, даже според мен тези хора може да са тук от кемперите. А някъде тук е къмпинг натура. Къде е къмпинг натура? В коя посока? В другата посока. Еми да не е. Излезте назад. Ей, залеза и момчето. Топ. Това сега свободна зона ли е тук тая част? Там има само задни редове. Аз за първи път наистина виждам такова разположение на шезлонги, на бич барове. То е... Колко реда са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и там 13, 14 с барбарони. А това е на едното заведение. И после почват някакви други, които са още по-назад. Още сигурно 4 реда. Отиди да вземеш водата оттам. Ти какво ще правиш? Ще пускаш птичката? Да видим как ще се справи на залез.
казва пристанището ти, Иване? Лименас. Лименас, има лодки, има коли паркирали. Не мислим тук да прекараме нощта. Не още Да тази, се- ама ходи. Разходим по кейчето. Да плува риба. Да, аз ще се разходя и ще бъда смела, въпреки евентуалните комари. Ходи ми се да видя какво се случва. Много романтична гледка. Айде. Децата поръчаха, ако може, предните глави да не са мокри до сутринта. Да не сме наджапали, защото сме ето тук. Така и така ще пренощуваме тук на Кея. А Кико е оборудван с въдица от рождения си ден, още от януари месец. Получи от баба си и дядо си. И той е всъщност подготвен с умения с двамата си дядовци ловил риба. Така че той от отдавна иска да си пробва късмета на гръцките води. И видяхме, че тук мятат. Да видим какво ще извади Кико. Хикус пикус. Кикос пикос. А неговия чирак му сглабя столче, да си му е удобно. Всички работят за удобствата на рибаря, защото тук сме се наредили вече да пържим рибата. Ето го бушчето. Ето го и рибарчето. Аз мисля, че има риба тук, защото виждам някакви кръгчета в водата. Кико метна първата въдица. Още 5 минути. Какво? Още 5 минути е станало за училище. Ти заспа ли? Не. Да не те издърпа някаква огромна риба. Няма такива. Само попчета. Той попче е така за къдем да хванеш за късмет. Да, така, да заметна ли пак? Не знам. Аз виждам някакви кръгчета там. Да, знам. Ясно. А дали ако метнем за хранка, Това е хранка. имам консерва царевици. Консерва царевица утре по-на свето. Утре по-на светло, да я виждат. Добре. Айде още 5 минутки и ще се... Утре по-на свето ще може и на... Е, там се метна една риба. Аз мисля, че има, защото виждам Тук се метна една риба. кръгчета. Не видял това. Мале, колко балончета има. Ти погледни. Не там коста. Да. Принципно дядо използва едни звънчета, които закача върху влакното и те и опъват, и когато рибата почне да дърпа, аз използвам за звънче пръстени, когато рибата почне да дърпа, опа! Риба не хванахме, обаче ни върви на малки жабки и ето, една малка жабка може да хванем. Оказва се, че не са само, скри се, не са само в Пелопонес и на Войдокиля, ами днеска и на този плаж Нощеска, като бяхме на Мангана. Там видяхме много жабки по пътя и тук също видяхме малка жабка, така че има си. Ние просто не сме виждали до сега. Тая година се отворило на жаби. Миналия плаж, където бяхме днеска вечерта, видяхме хиляди. Айде, отиваме да лягаме.